driving down the street in my 6-4, knocking the freaks, macking at hoes. Black super spoiled, everything original. Top down, 2D, 4 pistols. Zde jsi čudý box 7, a jsem velmi dojče se no. I dnes utnou zvuku zapisa. Примерно тук е Paragon Sparko. Ага. И това е Team Fortress 2 и вече е напълно безплатна. Ето от Steam я играя. От Steam я играя. Стока, ето, виждате колко часа в момента. Това е никаква лойка. Има сървъри. Пак казвам, напълно безплатна. Избирате някакъв сървър, сега ще влезем в кой. Е, в... Ето... Кой? Е, той си го маркирах, че... Абе, я се махи тук. Нека по-празен сервер, значи сервер на функция, като... То гледайте, помните колко много сервер има. Яко... Пълница, лудница... Абе, побърка нящина става като цяло. Тук е само да намеря един хубав сервер, къде да мога да влезе. Тук сега ще влеза. Team Fortress е доста по-добра от Counter-Strike, защото си е много добра. И 1.6 не струва, 1.6 просто, който харесва 1.6 е някой, който е без живот, играе на правец и за съжаление е депресиран, ако играе по цял ден на тази безмислена игра. Излизаме, почваме. Окей. See you на Марс. Виждате каква подсалка става тук просто. Гориме се, пуцаме се, базукита, всеки. Да, това тук ма ми помпа. Базукита, лол. Да, не знам дори какво казах. Много бърз геймплей ще направя още няколко секунди, защото просто нямам време. Погледнете в нашия профил, новия ни профил, там, абе ще има линк в описание, там качваме трейлери, глупости, простоти. BG Teachers, трейлер. Да. Bullshit. Какво ще го добавя още? Като цяло играта е много добра. Няма екшън в моите клипове, почти никога, защото това е PG. И ако убия някой в тази игра, после могат да ме съдят, защото не съм сложил точка 18, 16, 14. И малките дрифтовци ще вземат да се насерят и напълнат памперсите. Arma 3. И между другото, гледайте, да, наистина много готин трейлер в новия ни профил. Arma 3, това е една жестока игра, 2012 излиза. Просто това без... Това се доближава до самата реалност. То ще е самата реалност. И... Да. Да, като цяло тия моите си свърших работа, аз говоря глупости и радвам се, че гледа този геймплей, просто тия коментар и разни такива и те гледате Team Fortress безплатно от Steam, Steam чето, ето и това е. Довиждане.